Почитувам господине градоначалник, що да се каже после ovo? Градоначалник ще има вакви съветници и вакви служби, не трябва да се плаши за своята иднина. Се ще сакате денес, се изгласа, без поговор. Така да можете релаксирано да я чекате седмицата и буджито най-вероятно ще ви го изгласат. Във връзка с облеканието на колегата Митев, му благодарам, ще го подобри разположението в салата, а ова со наталитетом мислам дека не сте толкова моćен или па може би сте, ако сакате по-конкретно, еве ќе добиете подршка от мене. Како планирате вие да влияете на наталитето в община Кочани? Спомнахте Лозови, Харбинци, они даваа вино и ракија. Сега дали това ќе значи аналогно дека ние по 2 вреки ориски даваме, а после сега кажувате програм за наталитета. Това е глобален проблем на цял свет на напредните земји. Ако имате некој медицински начин да разголемите наталитето, повелете, кажете, ама ова